Три страни, които биха оцелели края на света. Трето място – Исландия. Далеч от глобални конфликти, без директни врагове, с геотермална енергия, чиста вода и изолирана територия, Исландия може да се превърне в естествено убежище при глобален срив. С малко и самостоятелно население, тяхната изолация вече е техен щит. Втора позиция – Швейцария. Неутрална, сигурна и оборудвана. Швейцария има една от най-развитите подземни бункерни системи на планетата. Има стратегически резерви, задължителна гражданска подготовка и привилегировано разположение сред планините. Ако светът се срине, те вече имат план А, Б и Ф. Първо място – Нова Зеландия. Любимото скривалище на милиардерите. С плодородна земя, достъп до морето, чиста енергия и стабилно правителство, Нова Зеландия е идеалната дестинация, ако всичко се разпадне. Някои вече са си купили убежище там. За всеки случай. Би ли се преместил в някой от тях преди хаоса?